списъка за председателстващ на днешната сесия на Общински съвет. Има ли други предложения? Колкото виждам няма. Който е съгласен с така направеното предложение, госпожата иска да бъде председателстващ от тук нататък на сесията на Общински съвет, моля да гласува. Против? Въздържали се? Резултат е 8 за, 9 въздържали се. Предложението не се приема.